Здравейте! Сега ще се опитам да представя песента Дена Мари. Като за целта ще разкажа за нея какъв вид е, от кой регион е, нещо интересно за текста, по-особено лада, темпото. И съответно ще представя караоке с изпълнение на песента и съпровод и караоке с инструментална песента. След което ще изсвира песента на пиано, за да може този, който я заучава песента, в случая тоналността ще бъде удобна за жена, за момиче, в среден регистър, ще съпровождам на пиано, за да може да се включи в самостоятелната работа. Като редуването на пеене с караокета и с съпровода на пиано, трябва да бъде балансирано, да не се прекалява нито с едното, нито с другото. За да може в бъдеще да се използва това заученото и при живо съпровождане от моя страна песента да бъде изпята. Песента е в размер 2 четвърти, тракийска песен. Като няма сложни ритмични фигури, вижда се, че има осмини, четвъртини, половини и песента е доста така приятна и лека за заучаване и за изпълнение. Няма сложни орнаменти или някакви фигури, които да са по-така затрудняващи изпълнението, което е характерно за тракийските песни, но при нея това нещо го няма. Текст. Дене Мари. Дене, това е име на жена, на момиче. Дене Мари, Шарлия, любиш. Дене Мари, пък боса ходиш. Ако обръщате вниманието подредбата на текста в долния под нотите, върви първи ред текста. На следващото петолиния продължава пак първи ред от този текст. Двете линии с двете черти означават, че се повтарят два пъти фразата. Просто едноделна форма. И обяснявам за текста. Дене Мари Шарлия. Шарлията е бил занаечие, който е произвеждал пърлъци, чехли, такива домашни за обуване, неща като за предпазване от студеното. И се разказва, че Шарлия любиш, пък боса ходиш. Което кореспондира с една стара така поговорка, че на обощара децата ходят боси или с късани обувки, а пък на хлебара децата ходят гладни. В този смисъл песента е съвсем лека за заучаване. Пускам примера на песента. Надявам се да ви бъде така приятно за слушане и за разбиране. Шарлия любиш, Дене Мари, пак боса ходиш. Дене Мари, остави него, Дене Мари, залюби мене. Дене Мари, аз ще ти купя, Дене Мари, местни папуци. Дене Мари, ти ще ги носиш, Дене Мари, аз ще те гледам. Сега, ако сте обърнали внимание, има на две места
които изпълнителя поставя един много малък мордент. Ако сте обърнали внимание, има на две места в мелодията, където певеца поставя един много така обикновен простичък орнамент. Така се нарича групето в музиката. Да, да не мари, Шарли, я любиш, да не мари, та-да-да. Така звучи като цяло, но се пее на един вокал, с един общ вокал. Сега ще се опитам да изсвира мелодията на песента, а пък съответно вие да повтаряте с мене звучаването на първия куплет. Както каза, гледате и се пее първия ред на двата реда на петолинието, след това втория ред текст на двата реда на петолинието. Готови ли сме? Допуснах една малка грешка, за която се извинявам. Не оставих този, който е ученикът, да си прочете текста на спокойствие. Надявам се, когато гледате този клип, да го спрете на пауза, да си изгледате текста, да го прочетете хубаво текста, а пък ще бъдат споделени караокетата с примера на песента, както и с инструментала на песента, който сега ще пусна. Каква е целта? Целта е самостоятелно с това, което ви представих в рамките на тези няколко минути, да можете в последствие да разучите и да заучите тази песен самостоятелно вкъщи. Надявам се, че съм бил полезен с това, което представих и ще се радвам, ако споделите до каква степен това е помогнало, за да заучите тази песен. Успех!